така, Снежанки Стоянова, приемаш ли бункерлия Мирослав Петров за законен съпруг? Приемам. А ти, Мирославе, приемаш ли Снежанка за твоя законна съпруга? Айде, взимай ме вече. Ще пропусна. Обявявам ви за... Ще пропусна! А какъв И какво говори каза? той, Ще бе? пропуска. Той И какво ще пропуска? Мирославе, да не си посмял. Аз иска да... Може ли да продължим, де? Ама, като се замисля, сега е перфектният момент, защото около мен има свидетели, бая. Да знаете, Снежанка изнася целенасочено животни за чужбина. Бях я оставил да ми чува овцете и след това повече не ги видях. Мирославе. Аз мятам също и, че е замесена в изчезването на конете на Асен от миналата седмица. Конете ми тя ли, бе? Еба си бръстицата. Това са си сериозни клевети. Някакви доказателства имаш ли? Ами аз... Конкретно за животните... Нямам доказателства. Объркал си се, няма нищо. Нека да продължим сега докъде... Нема! Той я изплискал лига. Снежана не е родена в български бункер. Пее ми сръбски песни за лека нощ. И даже не е родена в България. Македонка е! У-у-у-у-у-у! Те затова си крие пръстен на краката, да? Те затова македонските бункери отчитаха ръст на допитъката, верно изнася. Толе, аз не знаех от самото начало, какво ми говориш глупости. Компотите ти са гадни. Преврата джика! Предател и враг!